Какво става, хора? Аз съм Retard BG Joy. Промених си името на профила, снимката на профила, улицата на профила и почти всичко. Виждам, че абонатите ми нарастват и просто реших да направя геймплей, но онлайн. Не на някаква игра. Следващия клип му на CS и... Йоп. За така... Яко бъгна. Воу. Добре. Нищо ми става. Значи... Какво кажа? Да, снимам с Bandicam поне за начало, като на игри на различни в интернет, на различни, но тя ще ми е само за такова. За сега, защото иначе няма да снимам с нея, защото просто нямам думи, защото имам право само на 10 минути. А трябва да си я купа, за да имам по-малко от 10 минути. Повече от 10 минути, защото сега имам право на 10 минути да снимам. И да, какво да кажа, нищо. Але тук много се насъбраха нещо. И да, ако искате да ще спра клипа, докато се развия. Аз вече се развих. Так му дай да затворя клипа и вече се развих. Добре. Не успях. Нищо. Какво кажа? Шит! Добре. Банана мен не успя мен да ме изяде. Какво да го кажа? Нищо, просто реших да снимам малко на... О, yes! То, продължи. Аре, дай ме точки. Give me food. Няма? Окей. Нарочно съм се кръстил Супермен Ретар, защото нямаше място за Т. Всъщност. Оу, вземи толкова. Просто си гледа работата, няма изобщо такова. И преди съм играл. Какво да кажа още? Мате, защото всички ми искат малкото. Решиш, че като ти го изядеш, аз тебе ще изям. Окей. Не! Сега. Сега те ще му помогнат ме изязе. Няма да успее. Сега съм пич. Съм по-бърз. И... Не съм толкова много добър на Агарио. Ама, в принцип преди ставах за 3 минути на първо место, знам какво ми става. При нахалници как искат да ме изядат. Шит. О! Браво, бе! Оп! Четвърто място. Измамих съм малко. Покаж. Първо аз, извинявай. Първо аз. Аз ще направя първия ход. Окей, щом не искаш ти има. Какво да го кажа? Да. Само за малко ще снимам с Bandicam, защото по принцип не знам, не снимам Bandicam, преди съм снимал с програми, но... Какво да кажа? Гледай сега как ще ги избазикам. Аз виждам, че сте тим. Беги, бе! Хайде! Yes! Стар. Мразгите.
стая. Да, глупава грешка, но какво да направя? Върнах си малко точките. Шет! Нопе! Не. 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 Благодаря, че ме фидваш. Шет! Навсякъде са такива тъпчуци. Не! Хора. Мразя. Фак. Какво направя? Изяхме малко. След около 3 минути трябва да свърша видеото, защото пак казах, бандика ми позволява толкова много време снимам. Гледа как ще го измена това. Не стана. Ето ще му предложите и ще го измена после. Тим? Но, окей. О, 10-то място. Шет! Прецака се. Нищо. Какво да кажа? Прецака се малко, но какво правя? Опа! Опа! Хора, ще спра малко клипа на пауза и после ще го пусна. Хора, изядоха ме. Сори. Мисля, това беше от мен. Това беше от мен. И дано клипа да ви е харесал.